Здравейте! Казвам се Вълчан Кушков Лисичков от село Рупче. Така дойдох в София студент 98 година. Завърших специалност наркоман и разбираш ли, много се гордех с моята специалност. После не знам как почнах да правя. Само някакви простоти. Много обичам да слушам сръбска музика. No start. Разбираш ли, аз освен сръбска музика разбирам. Така разбираш, нали? Обичам да слушам и циганска музика, така Тонито Стораро много ми харесва на мене. Имам телефон LG570. Имам GTA 518, много обичам да играя GTA-то. Кой още? Аз съм голям склеротик, разбираш ли. Много често забравям. Но той почне на цигара вече, паметта ми изчезва. Оня ден пребих сина си за наркотици. Дори не знаеш, че е мой син. Така живота ми е много шибан, разбираш ли. Айде тук да седнем на пейката, че ми измръзнаха кокалетето и време. Чолаков е виновен за времето, тук измръзнах, разбираш ли. Аз по принцип харесвам жени с големи балкончета. Обаче бившето нямаше големо балконче, сега зарезах и почвам тук да дира моят балкон. Там на магистралата, виж ли има моята любов. Само трябва да ми отслужите с 200 лева, че е много скъпо